Добър вечер! Започва централната емисия новини. Аз съм Светлозара Димитрова. Ето и водещите теми. Отпада забраната за търговия с овче и козе мляко в 3 от 5 общини на Ямболска област. Националната овцевъдна и козевъдна асоциация поиска оставки в земеделското ведомство. И още, жътвата на рапица в Добруджа закъснява. Отпада забраната за търговия с овче и козе мляко в 3 от 5 общини на Ямболска област. Тя беше наложена за целия регион след констатираните огнища на чума по дребните преживни животни в крайграничното село Воден. Експерти от Министерството на земеделието, храните и горите се срещнаха с животновъди и ветеринарни специалисти от Ямболска област, за да обсъдят мерките за ограничаване на заболяването и обезщетенията за стопаните. Фермерите поставиха редица проблеми, с които се сблъскват заради наложената карантина. Блокираш продукция, а не блокираш района за разпространение на вируси. Те блокираха тези мандри, които са извън Ямболска област, да изкупуват кози и овче мляко. Обаче камионите им вървят за кравите мляко. Е този вирус, той не ходи по камионите, сигурно, не? Няма как да стане. И така, ние попаднахме сега в една друга ситуация. По този начин, тук в областта мандрите съответно имат вече излишък от мляко, цените падат надолу. Нашата фирма специално, аз не споменавам нея. Това, загубихме 15 стотинки на литър. Проблема за нас е липсата, където ни изкупуват млякото, ягнят се, ето и нали, с тази забрана. Сега както увери господин Синапов, че ще бъде обезщетение, добре. Смятам, че ще се реши проблема, защото не всеки ден имаме големи загуби. Стана ясно, че от днес отпада забраната за изкупуване на овче и козе мляко от фермерите в общините Ямбол, Тунджа и Стралджа. А всеки от стопаните във Воден ще получи обезщетение за евтаназираните животни. Всички животни, които са евтаназирани, ще бъдат компенсирани. Ще им бъдат платени по, мисля, че по доста добри цени. Загубите, които са претърпели до тук, ще бъдат компенсирани под формата на деминимис. Затова ги помолих няколко пъти утре да пратят някой представител, защото утре имаме официална среща в Министерството на земеделието с целия овцевъден сектор в страната. Така че утре ще обявиме какви ще бъдат компенсациите за тях, за тези райони и отделно за цялата страна за овцевъдите. Заради огнището на чума по дребните преживни, в село Воден бяха унищожени над 1400 животни. Забраната за търговия с овче и козе мляко в общините Болярово и Елхово остава в сила. Допълнителни разходи в размер на 4,5 милиона лева за предотвратяване появата на африканска чума по свинете одобри правителството. Болестта се проявява с висока смъртност при домашните и дивите свине, като липсва лечение и ваксина. Изготвен е план с неотложни мерки за ограничаване на заболяването на територията на страната. Те включват засилен граничен контрол при движението на живи животни, контрол върху личния багаж на пътниците, пристигащи на територията на страната. Засилени са и мерките за биосигурност в свиневъдните обекти. Редуцирана е плътността на популацията от дива свиня на територията на страната. Организиране и провеждане на лабораторен контрол също са в списъка от спешни мерки. На днешното си заседание Министерския съвет прие промени в наредбата за специфичните изисквания към млечните продукти. Имитиращите продукти ще бъдат предлагани в обектите за търговия с храни, само предварително опаковани на отделни щандове или обособени за целта места, обозначени с надписа «Имитиращи продукти». Няколко оставки в Земеделското министерство искат от Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. На заместник министър доктор Цветан Димитров, на Георги Праматаров, директор на дирекция директни плащания и идентификация на земеделските парцели, и на доктор Златка Възелова, директор на дирекция животновъдство. Искането за оставки идва след решението на Върховния административен съд да отмени член 23 от наредба 3. Решението на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация не е политическо, заяви Симеон Караколев, съпредседател на браншовата организация. Ако имахме нещо политическо, ние ще съм сочен към министъра. Предполагаме ли поне те е резонно. Министъра не е виновен, чето и са му го оставили в наследство. Само че хората, които са го оставили това нещо, които налъгаха толкова време, че комисия, че
какво ли не беше, сега същите тия хора трябва да се понесат отговорността. Нали, не да обясняват. Сега всеки един след нас, който подаде жалба по тази наредба, какво прави? Ще падне и неговата част. Всеки един член вече може да се атакува. Това е. Съпредседателят на браншовата организация професор Иван Станков се въздържа от коментар по исканите оставки в аграрното ведомство. Според Бойко Синапов, съветник на земеделския министър, по въпросите на животновътството, в момента има по-важни проблеми в сектора, свързани с епизоотичната обстановка в страната. Синапов смята, че сегашният екип в аграрното ведомство работи адекватно по проблемите на българските животновъди. Симеон Караколев от своя страна настоява, че ведомството трябва да понесе своята морална отговорност за двете години, в които наредба 3 е била прилагана. Като ги сменят тия хора, да речем, че Порожанов ги освободи, какво очаквате да се промени във ваша полза? Трябва да има това нещо, трябва да има някакъв ефект като цяло за администрацията. Не можеш да правиш нещо, което е да знаеш, че не е така. Нали, въпреки всичко да го правиш. Тоя бранш се слуша. Нали, не само, т.е. единия сбъркал, втория, нали, т.е. тук вече говорим протести, хиляди хора от цялата страна протестират. Обясняват, его, какъв е ефекта. За две години, откъде след тази наредба, млякото се срина 40% общо. Ръководството на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация предупреждава за активни действия, ако доктор Цветан Димитров, Георги Праматаров и доктор Златка Възелова не бъдат освободени от длъжност. Земеделският министър Румен Порожанов свиква среща с бранша заради чумата по дребните преживни животни. Започнаха кръстосаните проверки по заявленията за кампания 2018. Това съобщиха от Фонд Земеделие. Специалисти ще проверяват заявленията на кандидатите за подпомагане по схемите и мерките на директните плащания. Кръстосаните проверки представляват сравнение на декларираните от кандидатите площи и наличните данни в регистъра на интегрираната система за администриране и контрол. С 10-15% по-ниски добиви от пшеница прогнозират от Националната асоциация на зърнопроизводителите. Падналите дъждове възпрепятстваха жътвата на есенни култури в страната. В същото време наличната влага ще окаже благоприятно въздействие върху пролетниците. 40% от пшеницата у нас вече е прибрана. В Добруджа кампанията още в началото. Ужънати са малко над 120 000 декара с зърно. Падналите дъждове забавиха и прибирането на рапицата. Рапиците закъсняха малко с жътвата. Това, което е пожънато, виждаме по-слаби резултати от миналата година. Определено по-слаби резултати. В същото време рапицата стана проблемна култура за нас. Поради ограниченията, отпръскания, времево и по други изисквания, доста хора се отдръпнаха от тази култура. В момента цената на рапишното зърно на борсите е по-добра от миналогодишната. Това може да провокира отново интереса на фермерите на есен. Безспорният хит на 2018 е на хутът, допълни още Костадинов. През миналата година производството у нас е било 360 000 тона. Очакванията за настоящия сезон са по-високи. В момента имаме около 1 000 000 декара, средно около 200 кг, нали, каквото очакват колегите. Ще стане една хубава цифра, която дано да има пазари да се продаде. Цената имаше сключени договори за около 1100-200 лева на различни, обаче вече това ще зависи от добива, който ще се получи на хута. Нова култура, атрактивна, до сега е сеято много малко. Природата се оказа милостива към Добруджа и в региона няма унищожени посеви от градушки или наводнения. Валежите са благоприятни за пролетните култури. Дъждовете дойдоха много добре за царевците и слънчогледа. Посевите са в много добро състояние. Там, където имаше нападение от царевичен хоботник, посевите бяха пресяти, развиват се нормално, малко поукъсняха, но след този дъжд няма абсолютно никакъв проблем. Развиха се неравномерно, като гъстота поуредяха, но смятам, че с тези дъждове долу-горе нещата ще се компенсират. В момента в Южна и Западна България се прави оценка на пораженията в посевите, нанесени от бурите и наводненията. И още, по-ниска ще бъде новата реколта от пшеница в България. От Института по аграрна икономика направиха песимистична прогноза. Те очакват общо фермерите да добият
5 милиона и 200 хиляди тона при над 6 милиона през миналата година. Новата реколта от ечемик се очаква да е 493 хиляди тона. Ако резултатът се оправдае, ще бъде минимално по-слаба в сравнение с миналогодишната. При рапицата потенциалното производство се прогнозира да е 440 хиляди тона или с 9 хиляди по-малко. Жътвата през последната седмица се забави заради падналите валежи в почти цялата страна. Към пшеницата, така преобладаващото и така доминиращо мнение е, че реколтата не толкова като количество, но като качество също ще има проблеми. Няма да има това добро, високо качество, което има миналата година. Оплакват се масово и преработватели, оплакват се и други колеги, че има покълняемост, хектолитровото число пада, има проблеми с качеството на зерното. Така че това почти би ще бъде другият проблем, който не толкова като количество, какво ще се получи, но какво ще бъде и качеството. Що се отнася до изкупните цени на културите, се очаква в този период да се задържат на подобни нива от миналата година. Генерално смятаме, с оглед на тази картина, която имаме към момента като информация, за по-ниска реколта от миналата година, но не драстично по-ниска реколта. Не говоря за България, говоря в глобален план. Е, че цената ще бъде малко по-висока, отколкото миналата година. Световната цена, рефлективно и българската цена, очакваме повишение в сравнение с миналата година. Но пак казвам, че не може да считаме, че ще има някакъв бум или някакъв сериозен спад в цената. Анализаторите изчисляват, че средната цена на хлебната пшеница през този месец ще бъде 275 лева за тон, а при фуражната 260. Средното ниво на ечемика се очаква да е 250, на царевицата 295, а на слънчогледа 580 лева за тон. Зърненият пазар е силно изнервен заради търговските спорове между Съединените щати и Китай. Това коментират анализаторите от Софийската стокова борса. Този петък Китай ще наложи такса за внос на агрокултури от щатите. Това моментално се отрази на борсовия пазар и цените в Чикаго започнаха да падат, докато в Европа са по-стабилни. Съединените щати и Китай са водещи икономики. Влошените им политически отношения ще се отразят негативно на нивата на агрокултурите. Щатите са един от водещите производители на зърно, а Китай е основният им клиент. Китай е един от най-големите потребители на соя, царевица от щатите. И ако тези такси са твърде високи, ако наистина се спазват тези такси, това ще се отрази на цените на продукцията в Съединените щати, т.е. тя ще поевтине, тъй като производителите нямат къде да се изнася. Този огромен пазар ще бъде затворен за тях. Китай ще сложи такси, които все още не се знаят какви ще бъдат, доколко ще се спазват, от кои страни ще се спазват. Така че има много нерви в момента на пазара на зърно, изнервен буквално, напрегнат е пазар. И така цените започнаха да падат. Това се усеща най-чувствително при соята. След решението да има такса внос от щатите, Китай ще се преориентира към Аржентина и Бразилия за внос на маслодайната култура. При пшеницата и царевицата китайската страна ще погледне към черноморските държави. Ще се ориентира към Украина и Русия и Казахстан. Тоест тези трите държави, които са основните износителки на зърно в Черноморския регион, с по-малките си обаче реколти тази година ще бъдат основните вносители в Китай. Така че това е една добра перспектива за нашите производители, защото тази конкуренция, която има тук на близкоисточния фронт, на Черноморския регион като цяло, като ще ли се спадне напрежението, това ако се случи, т.е. ще има така позиции за българските зърна. В България търговията върви в нормални обеми и няма сътресения. Цените на културите запазват нива, като на годишна база почти няма изменения. Обичайно в период на жътва равнищата леко падат. Вие сте с централната емисия новини. Остава да видите още. Правителството отпусна допълнителни 6 милиона лева за противоградови ракети. Отчитат ръст при незаконния дърводобив. И още, традиционният фермерски пазар пред земеделското ведомство празнува първи рожден ден.
Тенденцията за незаконния дърводобив у нас се запазва и дори има леко увеличение. Еколози отчетоха положителните стъпки от страна на държавата, но анализът им показва, че годишно в България незаконно се добиват 2,5 милиона кубически метра дървесина. Според доклад на Световния фонд за защита на дивата природа, мащабът на злоупотребите в горите се запазва непроменен през последните 10 години. Незаконната сеч скоро ще надхвърли легалната, предупреждават експерти. Годишният обем на незаконната сеч е 1/3 от официалния добив в България. Доклад представя различните схеми за кражба на дървесина. От маркирането на дърветата за сеч до продажбата на добития дървен материал. Чрез незаконен добив сивият сектор в горското стопанство генерира скрити приходи, които се равняват на 150 милиона лева годишно. Основен фактор за незаконния дърводобив са високите нива на бедността. Дърва за огрев основно потребяват повече селското, отколкото градското население, повече домакинствата с по-ниско доходи, отколкото с по-големи доходи, повече население с по-ниско образование, отколкото с по-високо образование. Това е същия профил на домакинствата и населението, които са бедни. И за тези 5 години имаме увеличение на бедните с 9%, като реално погледнато те достигат 1 660 000 души са реално бедни, след като са получили всички социални трансфери, или това говори за 690 000 домакинства. Аз лично считам, че по-голям от процент от тези хора не плащат за дървата си за огрев. По думите на Белев, проблем е как дървесината стига до клиентите. Една от причините е, че парите, отделени в бюджета за Изпълнителната агенция по горите за този период, са намалели с 30%, в същото време бедността се увеличава. Има и 15% ръст на средния разход за дърва. Броят на горските инспектори е намалял с 10%. Еколозите предлагат контролният орган, агенцията по горите, да се отдели от мегаструктурата Земеделско министерство, за да работи по-независимо. Имаме известна самостоятелност при вземане на решението, но не в това е проблема. Аз смятам, че нашите правомощия са достатъчно големи и сега като изпълнителна агенция по горите, ние сме достатъчно самостоятелни. Мисля, че всеки от нас, който съвестно и коректно си изпълнява задълженията, не е притеснен от това дали може да му се оказва натиск. Като гражданин бих ви отговорил, като гражданин, не като държавен експерт, че може би някакъв тип самостоятелност на агенцията по горите ще ни осигури повече финансови средства. Но нищо повече. От ВВФ предлагат да се разработи стандартизиран доклад за незаконния дърводобив и той да се публикува на годишна база, за да може обществото да се информира за проблема. От организацията добавят, че е добре държавните органи да положат усилия в областта на електронните търгове и да се ограничи възможността да се добива дървесина на корен. Допълнителни близо 6 милиона лева отпусна правителството за противоградови ракети. Сумата е одобрена заради усложнената климатична обстановка в страната. Изпълнителната агенция «Борба с градушките» извършва дейности по защита на земеделската продукция от градушки в областите Видин, Монтана, Враца, Плевен, Пазарджик, Пловдив, Стара Загора и Сливен на площ от 17 милиона декара, се казва в съобщението на правителствената информационна служба. В началото на 2018 агенцията има 3608 броя противоградови ракети, представляващи остатък от предходната година. Съгласно действащ договор, през месец април са заявени и доставени за дозареждане 5000 броя ракети, като общата наличност към началото на активния сезон е 8608 броя. През месеците май и юни е извършена доставка на още 6000 ракети. От началото на активния сезон по градозащита за 2018 от 24 април до 22 юни са обработени 1009 градоопасни облака и са изстреляни повече от 9000 ракети. Към настоящия момент изпълнителната агенция разполага с 4823 броя ракети, се казва в съобщението. Традиционният фермерски пазар пред Земеделското министерство отпразнува първи рожден ден. Фестивалът от нашата ферма с любов за вас се организира всяка сряда от 10.30 до 18.30 часа. Фестът предлага разнообразни фермерски и занаячийски храни на малки производители от страната. Всички те са регистрирани по наредбите 3 и 26 на Агроведомството или по Закона за храните.
Два пъти е нараснал броят на стопаните, които продават произведеното пред Земеделското министерство. Вече са над 30. Увеличава се и асортиментът на предлаганите фермерски храни. Организаторите планират увеличение на мащаба. Земеделският министър Румен Порожанов лично слезе да поздрави стопаните. За нас е чест и привилегия фермерите на фермерския пазар, благодаря на Министерство на земеделието, благодаря на министър Порожанов, благодаря на всеки човек, който е в това нещо, който е дал своя принос, за това, че ние фермерите сме тук и че имаме възможността да дадем част от нашите неща, които произвеждаме във фермата. Чест и привилегия за нас, благодарим ви. Основната причина да сте тук, сте вие фермерите. За нас е удоволствие, дори днеска, дори не знаех, че има една година, така не че бях решил да слезна, да поема въздух между тези прекрасни продукти. Разбира се, приветствам пазара една година, специално място за софиянци, които, виждате, с най-голямо удоволствие пазаруват. И разбира се, това е оценката и за вашия труд. Така че нашите врати винаги са отворени за вас и много успех желая. Принос за съществуването на пазара има и българо-швейцарската програма за сътрудничество, която оказва подкрепа на много семейни ферми и малки занаячи, за да започнат преработка във фермата и да продават пряко продукцията си на специализираните фермерски пазари. Започнахме много плахо, но с надеждата. Така, тъй като този пазар ние го подготвяхме едва ли не 5 години в предния си проект. Нашата голяма идея беше директната продажба, да покажем възможността за директна доставка, за директен контакт клиент-производител, фермер в случая. И дойде това време, когато имахме възможност. Една година по-късно хората, които представят своите продукти, са почти два пъти повече. Има интерес от други производители, разбира се, сезонни, повече такива, които са сега ги очакваме с плодовете и с зеленчуците. Изданията на феста вече достигат 51 броя. При минус 20 градуса и плюс 40 фермерите всяка сряда предлагат продукцията си. Организаторите са оптимистични и за следващата една година с нови фермери и нови продукти. Глобалното затопляне прави ориза по-беден на хранителни вещества. По този начин глобалното затопляне може да създава сериозен проблем за 2 милиарда души на планетата, които зависят от този вид зърно. Учените са доказали, че оризът, който е отгледан при по-високи нива на въглероден диоксид, е по-малко питателен. Зърното съдържа по-ниски нива на протеини, желязо и цинк, метали, жизнено важни за здравето. Намалява и съдържанието на витамин Б. Тази констатация се основава на анализ на открито, подчертават изследователите. Нещо повече. Тезата на учените е тествана на много места в страните, отглеждащи ориз в продължение на много години. Изводите на учените се отнасят за 18 сорта чисти хибриден ориз, тествани до сега. Нивата на хранителните вещества спадат с 30%. Десетки нации зависят от ориза за прехрана. Хората, които най-вероятно ще почувстват последиците от намалената хранителна стойност, ще са и най-бедните. Изследователите изчисляват, че общо 600 милиона души, за които оризът осигурява повече от половината от дневната храна, ще бъдат засегнати. Последиците включват нарушено когнитивно развитие, по-слаба имунна система, затлъстяване и диабет. Учените, които са провели експериментите в основата на тези нови изводи, са от Китай, Япония, Съединените щати и Австралия. Те открили, че тестваният ориз в условия на повишен въглероден диоксид има средно 10% по-малко протеини, 8% по-малко желязо и около 5% по-малко цинк в сравнение с ориза, отглеждан от фермерите при съществуващите условия. Също така има 17% спад в наличието на витамин B1 и повече от 16% спад на витамин B2. Нивата на витамин B5 са намалели с повече от 12%. Нивата на фолат или витамин B9 са намалели с 30%. Така екипът ни обобщи днешния ден. Късната емисия започва в 22 часа и 30 минути. Останете с AgroTV. Вижте всичко важно в новините на AgroTV на всеки кръгъл час.